Тръгват с крачка напред, според мен, италианците този сезон, именно заради факта, че имат вече много добре изработени композиции, които представят. Истината е, че Италия наистина имат претенции за олимпийски игри за медал и предполагам, че това ги накара да си запазите композициите, защото трябва да играят на сигурно. Другия фактор, който ги прави толкова добри, е, че те от много дълго време са заедно. Това е най-дългогодишния, мога да кажа, състав, в който едни и същи момичета играят, което не е маловажно за един ансамбъл. Те са добре сработени и това им дава възможност почти на всички състезания да играят без груби грешки. Но виждам, че капитанката на отбора има явно някакъв проблем. Това момиче, което изнесе резервните уреди, не участва на топки. Явно има някакъв здравословен проблем. Иначе композицията по музика на Арман Амар, Черно злато, да кажеш мнението си за тази композиция с топките? Ами, харесва ми. Мисля, че е доста музикална, доста динамична. Много добре се движат по терена, много добре се престрояват.